Луна от Не! А! Здравейте, аз съм Шерохекс и добре дошли в днешния епизод на Майнкрафт, където ще правим дропър. Този път беше наистина доста труден. Ако искате още такива Майнкрафт мапове, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да месите всеки ден. Да не забравите, че утре сме на живо в стрим канала, линк към който ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фокс. Вестива. Вестива работи. Къде ме докара пак? Пак ли си бил на марсианци? Като О, си правил а... сървъра. Ней, ой... Глей, как ме бие. Ей! Един ти... бежанец не... по-малко. се! Къде са ти документите, а? Айде, чакай. Предлагам да изкопаем това тук, защото явно да. хората не са си свършили работата и... Давай, влизай. Така... така как ще Ау. Добре, да е, ще го изкопая по-насам. А Оф, ако не си ти да си завреш задника в лицето ми... Ааа... А, надолу... А. Аз мисля, че Мол, няма да започнем а... с дропара днес. По-скоро, направо ще приключим. Е, тика, не си. Аха, читър. <laughs> не, не. Я. <laughs> ja. Да А, аз лептвам, чао. И, дай още един блок. <laughs> а, какво? <laughs> <laughs> това, това е малко надално, не смяташ ли? <laughs> не, ще пи един блок. Под мене. <laughs> Не, чупай всичко. А, мърси, направим и столбички. <laughs> Между от хора, искам да поема, че... А, аз съм 100 хиляди и въсето на 500 хиляди ще да един стрим двамата кито. Ще бъде с една косата. Въсе, по техен избор ли? Аз забравих. Ах ти! Или просто ще бъде с косата. <laughs> Чакай а, малко! На, аз съм 100 хиляди и въсето на 500 хиляди ще бъде с косата, така че абонирайте се, ако може. Аз съм си избрал цвета за тебе, не знам. Аз предлагам би... те да те направим с прайд флага. Да, да. Представяш си го, а? Почти си го помисли. Айде да започваме. Та сега какво? Пак Майнкрафт но скок, но долу. А, а фун факт. Какъв беше фун факт, а? О, не знам, не го видях. К'во е разнаме, както, както си? Да, и ти си надолу. Скачай! Ам... Моля! О! А! Какво видяваме? Къде трябва да се отиде? Ами аз видях. Ама къде беше? Добре, я се громи. Да, къде беше? Къде беше той? А, а, къде е? Не знам. Ето го! Трябва да разбера как се спамвам. За да. да знам на къде, а дали е само една? Буквално стигнах на една разлика, един бок разлика. Къде е? На коя посока? А, не знам. Чакай. Това, Цифри тук има. 7. Който има зум, се помага. А, така, читър. <рисък> <рисък> Кво е кръв читър? Е? Ох! Опа. Опа. Не <рисък> се получи както исках. А... Давай! Не, давай, ти да. Не, не, ти знаеш къде давай. <съкълт> аре, аре. <съкълт> <съкълт> не, чакам, <съкълт> да те изпрати към правилната посока. За малко, да. Дали? по Споку А. по споку, споку <съкълт> <съкълт> Да ти изсъхнат. Да ти изсъхнат. Пръста на краката Да те ме да ти изсъхнат. Защо <сък> ме... го права да... Не! Тре. Къде умря? <съпълзвър> <съпълзвър> Във водата не я оцелих обаче! Опа, опа, Ти ме Ай, то път го Това е на Не! Го okay, Бях много близо! Оооо... Добре, поне е малко по-труден, не от тези, които ги правим за безумирания. Да, да. Нещо вече много добър стана, а? Oh, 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 oh. <laughs> Нещо за много добър се помисля, а? Еми да, по-добър съм а, от не, тебе. А, по-добър си от мене. Брат, обмирам да точно върху е? него! Е, е, е. Набрай го! Okay. Айде! Let's go! Okay. Къде си, Фокс? Къде си? просто От, къ... от коя страна го направи? Ням, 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 от същата там. Айде али, да видя колко хиляда опита ще ти отнеме али, сега. От тук ли го направи? От тази страна ли го направи? Здравей! <laughs> ами аз минах напред! <laughs> Що да се паникьосах! Фън факт! Кока-кола е била първият олимпийски спонсор. Между другото, хора това са нива с напитки. И я да видим... Да. И ти ще малко станеш на, като напитка. Аъм... Изчакаме, не минай напред. Добре. Добре. Следващото е лесно. Чакай да си взема отялто да се завия поне. Да ме настина стар човек съм вече. А! Ам.. тук що няма си идея какво стана Типнах си. Типнах <съкължим> си полилея. Хванаме ток, удариме ток в ухото от слушалката и ми изгасна монитора. Какво как така те удари то? А! ток през Ам... слушалката. Не, типнах полилея. Усетих ток в ухото слушалката започна да пръщи и монитора ми се изключи. Да, Може че е това да е боле. последният клип. Ти не чули, че изпищях? Да, чух. Еми, то заради това почва ме бие ток в ухото. Къде okay. си? Гере, бе, не беше А, ето това е лесно. <съква> и умря. Еми... Е, Шанс. ще как сега? А, ще умираш. Дали? Много си добра. Ти мина ли го? Ми. мохни. Не май. Мохни. Лесно ми е просто. Айде де! Буквално мухни, го правя! Мухни. Но. О, лавата ме изпече. Просто трябва да го нацелиш. Къде си? Я ми кажи къде си, а? Васе, кажи ми къде си просто. О, О направи ли го? Къде си просто, а? Ето ме. Е, е, не, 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 не. Не, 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 не. Ти си много слаб. Знаеш ли, че си много слаб? си много слаб. Айде! това беше толкова. О, той му още обаче. Оп, от първия път просто... Знаеш ли, че това ще са два дропа, а не е само един Така, О, и преминаваме не. към Пепси. Фун факт. Пепси била представена на маркета през 893-та. Бъдем като... си с с дринк, интересно. Напитката на брат. Брат, кой брат къд пит? Кът за тебе. за а, те, това. това е лесно. Това къде е, аз не я виждам. Тайна. А, та... А, а, буквално, искаш да видиш как се минавал от първия път просто. Буквално, а... Мокни. <ръкни> <ръкни> Раска... Абе, не ме бутай, бе. Не те бутам. Буквално ме буташ. О, о. Къде си? Просто къде си? Васе? Кой си? Къде си? Аз мисля, че ти използваш чит. Наречен Оптифайн. Е, да, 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 да. Бак ти жената. Минус 500 сабскрайбера на Фокса днес, моля. Хора, се абонирате. Така, и сега на къде? Е въпроса. Май трябва да го открием. Ето го. Да. А! Троу! Троу! Направи ли го? Ох! А, така, фан да факт. Кока-кола. Не струва. А, е най-добрата. Значи, в че... Германия собствениците на Кока-кола просто направили фанта през Втората световна война. Бах ти ми зерниците. За кой ли са правили фанта? Фокс. <laughs> <folks? laughs> Не знам за кой, ама какво е това? А, uh. какво е това, Верно? Давай, ти си. А? Моля! Васе? Васе? Абе, ей, не чупи! Ако е, му хвърля е, пясък! Лей, е, как чупи пола. Еми! Ви... Читър! Читър! А, е... А, на здраве. А, мерси. А? И... а? а какво се... стана тук, що? Ти оцеля ли? Аз оцелях! А ти си дебел! Оцелях! Има пясък! Това е О, не! Въсе, аз нямам думи. Видя ли къде паднах? Не. ли къде паднах? Трябва да запо... Част от пясъка е такъв потъващ. Ам, значи просто на... А, нацели го? Добре, добре, окей, окей, окей. Просто на а, късмет. Ето там. Ето тук е първото. А? Не, нямам думи. Нямам думи. А тръп, ha -ha. А? Ама има още ли надолу? Да, а? А? Добре, не, не мога ти отгора как. А? Ето тук. Ето тук, виж. На кето гледам. Чакай. Аха. Да. Надолу на къде? Не знам, умрях директно. <laughs> Добре, давай, давай, аз, аз тук ще помагам. Добре. На къде след това? Брат, не знам, то. Как нямам бъде, време! Това, това е най... Не... А, фирал. Буквално нямам време! Ау. Това не е дропър. Това е... Бър. Това е мъчение! То не е дропър, прав си. Защо е трябвало да създават фанта? Аз знаеш Ти какво ви, си мисля е... обаче? Чакай малко, падни тука и не падне надолу. Паднах. Аз аз съм долу. Как Та да се ням, задържа това. без да падам? Shift. Чакай. Пак падам! И, и второто минах, в смисъл стигнах до долното има и трето, да знаеш! Вижда се! Фокс, вижда се! Аре? Как? Как така се е вижда? Вижда се сега тега различен, направи го до четвъртото! А, но то верно се вижда малко по-различно. Ама, what? Тя да, си ама, много бърз! А, после, едва, едва се вижда. Да, знам! What? Аз не, не мога... да разбера какво е. Аз го стигнах до последното блок, че само едно беше надолу. Добре, okay, май трябва да намера... Май трябва да брайтнеса. Добре, а след второто на къде? Не знам, трябва да погледнеш. Аз не го виждам. Ще се дадеме какво трябва да умреш ли? А, а! Направи го! Направи го! Цялото! Добре, чакай, чакай! А, аз, аз съм на второто и не умрях. В смисъл, буквално в момента хола по второто. Ааа, има, ]то, има проблем обаче. Има проблем. Трябва ме ориентираш. Да? Чакай. Добре, направи го, направи го! Не мога да повярвам. Е, Може ли, ли, да застанеш точно там, където е снега на третото? Те са само три, нали? А, Или има и четвърто? Четвъртото е само блокча. О. Дали? Mm. Как така е само едно бокче? А, не, не, не едно, не едно, не едно. Точно О, нямам думи, малко по-напред, малко по-напред. Добре, окей, okay, мисля, че вече го разбрах. Вече знам точно къде е. По-напред, по-напред. Oh, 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 oh. Чакай. А... Uh... По по Здравей. Малко чисто, ама е, добре. Година. Как, как съм читал? Нищо не съм читал. Из... Еми, не падна по средата. Трябваше в едното да, Да, паднах между двете. Айде! Фън факт, okay. 60% okay. от 60% до 70% от тялото ни е вода. О, не, това ще бъде водно, нали? О, да. О, да, това, това ще бъде нещо гъдно. А, това е уникално лесно. Ау. Да се, къде си просто? И ще покажа как го правят най-добрите на тази игра? Читна, нали? А. Че? Аз знам как се прави. А, се ще видиш. Ай, той е в обратна посока. Това ми е да почти както трябва. Давай да върви! Не, ударих се. Мамка му! Аха, видях. Леле, и до него! И аз, и аз, всеки път съм на един бок. Добре. Това се е. Върху него! И аз няколко пъти. А, чай, мамка, аз по някакъв се объркам обаче. Направи го! Много сини обиждам. Направи го! Е, сега, аз. Не, думи, буквално до него. Ам. Добре, чакай. Чакай. Фокс има проблем. О, о, о. На тази версия ма, можем ли да плуваме? Не, он добър. На тази е. версия. Не можем да плуваме. Еми, как? Как <S рък> да тръгна и да плувам? Не, аз дебел. Ето, като мене. Аха. Congratulations. Какво е? Какво Минахме ли го? You fail, you succeed! Айде, GG! Въз е, въз е, Еми, въз е, въз е. аз съм с uh, двойно по-малко мирания от тебе. Само да кажа. Какво каза? Че съм с двойно по-малко мирания от тебе. Лека! Какво? Днес hmm, се справих доста по-добре от ShadowFox, колкото и той да твърди, че.. Е ..по-добър. А вие ако желаете още епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да шубите лайк-бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!